Категория култура. Гергана Мудова, Фондация Музис. Бих искала да се запозная с Хелмут Нютън и с Ричард Аведон. Те са моите герои на деня и не само. Да бъдеш позитивен, не е геройство, това е state of mind. Или го имаш, или го нямаш. Би могъл да го изградиш, но според мен много трудно. Събитията на Фондация Музис са геройства за мен самата и се надявам да са геройства и за публиката. Искрено ми се иска да вярвам, че е така. Ако можех да лета, ще я отида на Луната. Ралица Петрова, режисьор без Бог. Моята супер сила би била да пътувам във времето. Герой за мен е човек, който е щедър към другите и който може да обича без да очаква да бъде обичан. Ако трябваше да избера герой, с който бих се идентифицирала, бих избрала Алиса в страната на чудесата. Намирам вдъхновение в уязвимостта в хората. Тя най-много ме докосва. Адриана, Венцислава, Катерина и Севда. Проект Блок Кино. Аз мисля, че няма малки и големи геройства. Всички геройства са еднакви, защото еднакво трудно е да направиш някакъв жест към някого в ежедневието си, да бъдеш добър, усмихнат или да направиш нещо голямо за някой, да си добър в работата си, така че всичко е еднакво трудно. Като цяло мисля, че геройство да се занимаваш с култура навсякъде. Особено да го правиш смислено, особено ако искаш да достигнеш до широка публика. А иначе в България геройство да се занимаваш и с култура, и с образование, и с медицина, и с бизнес. Като цяло мисля, че имаме много герои. Ако имах магическа пръчица, щях да променя много неща, но все си мисля, че не ни е нужна магическа пръчица, за да променяме нещата около нас, а са ни необходими воля, разум и постоянство. Жаклин Вагенщайн. Кинолитературен фестивал Синелибри. Герой всеки ден означава всеки ден с малки стъпки да правиш добри дела. Затова е важно, може би, да си по-скоро герой всеки ден, защото героя на деня е така една краткотрайна слава, която бързо отшумява. И човек трябва да е последователен в действията си и само едно геройство не е достатъчно, за да бъдеш наречен герой. Ако Батман беше жена, нямаше да е Прилеп, щеше да е по-красива птица, да кажем лебед. Елианна Лилова, One Dance Week. Много бих искала да съм приятел с някой голям левиатан и в този случай веднага се сещам за Моби Дик, може би единствената книга, която съм препрочитала над 10 пъти. Ако имах машина на времето, бих се върнала в ерата на шогуните в Япония. Абсолютно влюбена съм в тази епоха, в нейните достоинства, в начина на живот на хората в тези времена. Геройството бих обяснила с думата доброта. И бих обяснила какво е да правиш добро и какво прави доброто само по себе си.